Здравейте, днес ще играем на Лазертаг. Това е доста яка игра за тези, които не знаят каква е тази игра. Това е игра, където е с отбори и трябва да стреляме другия отбор. Вижте какво си поръчах. Днеска ми пристигна. Ако отсъствам доста много време, сори. Просто знам, че на повечето не им харесва и да. Но мисля, че може и да има хора, които гледат видеята ми и затова ги правя видео. Защото ми харесва. Аз съм от сините. Тъпото е, че тук може само от първо лице да се играе, а така много не е удобно. Нищо. Ой, розовите. Аз забравих, че не съм от розовите. Опа. Нека да си ги възстановя. Но ми сега да се нощи в гората. Малко ми сега но ще се получи доста дълго видеото. Опа. Аз съм от розовите. Много бързо забравям от кой отбор съм. Не. Yes. Абе, хора, аз съм от сините, не ме нападайте, бе. Защо ми забравям от кой отбор? Опа. Винаги мисля, че съм от розовите. О, не, това беше опасно. Кемперка. Между другото, това е най-скъпото от този вид. Беше 2000 май пари. Да. Тази игра вчера вече има достатъчно много пистолети. Не, да. Тук стана нещо много интересно. Аз убих един, той ме не уби. Буквално там... Не, убива се с първия път. Искам да видя пистолета, защото... Не. Тук трябва да се пази, защото ще ме убие пак. Мичка. Това е тук много е неудобно. Да го бяхте сложили тук някъде. Не тук. Тук. Не знам. Гледате я, тая е много силна. Ето слай. Глей. Така, опа, на кой го намери? Кой намери тук? Тук. Ама, не, това наистина е много добър пистолет. Откъде го взе? Къде е? Някакъв такъв малък. Ето този май. Револвер. Като от това. Това. Абе, как се казваше? 99 нощи. Ода. Тайно пущу. О, не. Това видео не знам дали
ли ще бъде много дълго, защото все пак искам да ходя навън. А защо аз въобще казвам толкова много факти? Къде ще ходи така нататък? Така, не, пазикате се на ни. Мисля, че ето така да бавим. Очакайте да си го зарадя. А защо? Какви толкова добри пистолети работите, бе? О, да. Защо само 20? Да. Край. И аз си попълвам. Револвер. Абе, няма да си купя. Ами хора, ние спечелихме, т.е. другите спечелиха. Така, сега е Валей, моля ви се, Валей, умолявам ви, Валей, моля ви. Благодаря ти. Плиз, Валей, плиз. Проса, Валей. Не. Няма да сме Валей. Защото иска да я покажа и Валей как изглежда. Но ако това видео събере 5 гледания, ще пуснем нов епизод. Как играя на Валей. Или продължение на тази игра. Просто сега много не си играе. Тоест, не че ми си... Аз тук ще влезнах в Roblox и вече не ми се играе, но... Просто не ми се играе точно на тази игра. Играе ми се на... Не, край. Замъква. Играе ми се на 99, но ще не такова. Но вече съм почнал. Така че, да, ако има 5 гледания, поне, или поне 10, то ще пусна втора част. Видеото е достатъчно дълго. Кога минаха 7 минути? Времето е лъжливо. Един рунд е 5 минути. Защо ми изписа, че съм вече 8 минути? Аз този път съм от сините. И миналия път бях сините. Така. Не. Развали ми всичко. Yes. Така. Yes. Айде, още една бих. Айде, още един. Не, тая е невъзможно просто. Тая е невъзможна. Сега ще се опитам да отида там, където и оттам, откъдето идват розовите... Yes, айде. Добре, не, тая е невъзможна. Тая е просто невъзможна. И гледам колко кръв имам. Мале как се изплаших. Не, Кемперка, извинявам се. Тъпото е, че като стреляш не можеш да се обърнеш. Трябва да спреш и такава. Да спреш да стреляш и такава. Две минути. 3. До края на тази игра и до края на видеото. Така, ще се върна, като видя човек. Хора бих прото, ама той ме уби. Оная.
Не се сещате с една жълта коса. Убих я. Ако не ми видите, чакайте. Ето. Къде бях? Как да ви докажа? Ето я! Тук в чата. Ето. И ето това е едно от двете. Продължаваме. Значи, ето тая про. Не тая. Сега я няма. Сега реши да я няма. Ето тая за жълтата коса. О, за малко да ноги. Стига, това не е ли кемпер? Една минута. Не, нямаме шансове, да, но нищо. Да. 22 секунди и пише, че розовите са победили. Добре, хора, мисля, че... стана бък. Добре, хора, мисля, че това ще е края на видеото. И ако съберете поне 10 гледания, аз съм от другите. Ако съберете поне 10 гледания, ще пусна част 2. И да, ама чакайте тук някакви да убия. Мандо. Добре, убиме, бе. Айде бе, убиме, бе, айде бе. Добре, хора, извинете, че не съм за скин. Това беше от мен. Благодаря, че гледахте, ако сте въобще гледали. И... Опа! Надявам се да не сте ме видяли, но нищо. И ако сте изгледали това видео до край, напишете в коментарите победа. Това беше и благодаря ви, че го гледахте. От мен, чао!